Отбелязването на 24 май в условията на пандемия е предизвикателство за кметския екип на Добрич, който залага на три виртуални събития като акцент в програмата за празника. Първият от тях е видеоподздравът Добричи приятели, в който ще се включат и известни наши творци. Кои ще бъдат лицата? Веско Ешкенази, разбира се, той ще свири на цигулка. Професор Виктор Чучков, Мария Принц, дъщерята на Константин Илиев, която в интерес на истината първи изпрати своя поздрав. Дейвид Дауър от Австралия пиано и Весела Морова сопран. Хилда Казасян, БТР, Тангра, Стефан Вълдобрев, Камелия Кондова, Бойко Ламбовски, Теодора Димова, разбира се, Галина Дурмушлийска, Хайгашота Гасян. Добричи приятели ще бъде излъчен онлайн от 11 часа на сайта на общината. Този видеопоздрав ще започне, разбира се, с стихотворението Аз съм българче. Тази година възможността да приветстват съгражданите с този неповторим стих е на ученици от училище Стефан Каража, което тази година отбеляза своя 90-ти годишен юбилей, наистина по един различен начин. А накрая ще завършим с химна Върви народе възродени и ще призовем всички съграждани, кой където е, от място, на улицата, на балкона, да запее заедно с децата. Целият град да запее химна Върви народе възродени. Подробности за цялата празнична програма по случай Деня на славянската писменост и българската просвета и култура гледайте в рубриката ни Новини Плюс. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви.